Искам да ви кажа 3 неща за границата. Какво носят те в живота? Че все по-малко хора днес харесват християнството, църквата, Библията, защото то налага определени граници. Словото Божие налага праведни граници. Нека кажа нещо. Човек няма право да определя кое е добро, кое е зло. Само Твореца има право да определи. Само Господ, който ни е създал, има право да определи кое е добро, кое е зло. Човек ли си или живот? Ако почнеш да живееш като живот, всичко ме е разрешено, всичко мога да правя, кой си ти? Губиш идентичност. Второто нещо, което ти дава границата. Помислете за границата като за защита. Помислете за границата като за крепост. Границата е Божия крепост за теб. Разбира се, ти си свободен да минеш границата. Излез извън тая крепост. Върви където искаш. Бог няма да те спре. Той не е като дявол. Той не държи никого на сила. Той не те прави роб. Иди където искаш, но си незащитен. Бог не ми забранява нещо, защото ме мрази. Бог ме предпазва от нещо лошо, което ще даде. На трето място. Границата е път. Ако искаш да стигнеш някъде, имаш нужда от Божите граници. Имаш нужда от Божия път. Мисли за Божите граници като за път. Защо обаче, ако са толкова хубаво нещо на границата, защо тя пътя се струва толкова тясно? Приятели, ако от християнството си изделал само някакви ограничения, забрани, заповеди, ти си изтървал най-прекрасната част на него. Обърни се в другата посока. Да видиш истинската част на християнството. Присъствието на Господ, силата на Господ. Границата означава стена, границата означава крепост, границата означава закрила, границата означава защита, означава още кошара. Границата те прави да бъдеш Божий народ. Това започни тая година да издигаш праведни граници в своя живот и да ходиш в тях. Нека Бог да ни благослови.